Ще да знае хората. Какво ще се правим, нали? То сега виж на кабела се купува. Тук де ти дойде опасно. Там е двоен асфалт, ама... Там все още държи. Не е това. То още малко и ти има да плати. Беше удобно. Беше отвън и тя Пани, дали му майка? Колко красиво. Дружи. Напротив, само като изглежда. Щата си голямата треба, нали? Голямата долу, аз назад, гледай какво става. Той нещо, докато не се напълни надолу с пръв, няма да се стои. Ма нали справя ли човека? Справя. Справя. Тя докато такова сега, докато се изчерга, докато ви... Изведнъж се чу някакво обучение, защото аз съм на първи етаж и чувам това нещо. И същевременно се надига целият асфалт и блика като фонтан на вода. Не мога да ви обясня нещо страхотно, невиждано, което не съм виждала жена вече на толкова много години. Даже надигаше и тези маси и имах чувството, че надигна и магазина на тази жена. И излязох бързо навън, водата продължава. Моето предположение е, това е главният водопровод, който идва от язовира. И от тези ремонти, които господата правят, са задръстили някъде този водопровод, са го прекъснали. Не може да се изтича водата, налягането се увеличава с неописуема сила като проценти и избива тук. Тук намира по-слабото място, скъсва се и избива, защото не може да се изтича. Хората долу пострадаха, има хора с малки деца. Ето това момче, което е целият двор е направо като язовир. И тези ремонти, които господата правят от неквалифицирани кадри, от необучени кадри, от събрани хора, ей така случайно на някакъв принцип, това се случва в нашия град. Не можеш да разкопаеш целия град,
хората да потънат в мръсотия и прах и да им причиниш и това наводнение, което се случи. Това е задръстването от пясъците, които нанасят, от чакъла, който слагат навсякъде. Шахтите се задръстиха, понеже непрекъснато вали. Водата също не може да се изтича и страдаме ние гражданите на този град от некадърни управници. Това е моето мнение. Казвам го с чисто сърце. Такава вода вие щяхте да се изплащате дори. И дойдоха господата, всички звъним тук и бяха много щастливи, че виждат това нещо, защото аз им казах, че благодарение на вашите некадърни ремонти ние пострадахме, а те се смееха щастливи и не им пукаше нищо, че народът страда от тяхната некадърност. Това е истината за мен.